Здравейте хора, казвам се Йоана и това е едно от първите ми клипчета, които правя. Всъщност трето официално, но първите две много не се бърят, защото ако си направите усилието да ги видите, ще разберете, че са малко като подигравка с YouTube. Няма значение, всеки е почнал от някъде. Първото ми видео, което е така може би евентуално професионално направено, е относно как да си направите маска с въглен и ще видите аз как я правя, ще видите как се слагам на лицето и ще видите какъв е резултата. Надявам се да се получат нещата, така че стискайте палци и да започваме. Така, за маската ви трябват въглен, желатин, който е по-добре да е на кристали, защото иначе има няколко вида. Нещо, което да разтворите маската, вода и чайни лъжички. Първото нещо, което правите е да смачкате между чайните лъжички въглена. Тъй като моите лъжички са малки, принципно в видеото, което гледах, дават 2 лъжички от желатина, но за жалост моите лъжички са много малки и смятам да сложа 3. Но като цяло запомнете градацията: 1 хапче, 2 лъжички желатин, 3 лъжички от водата. Затова смятам аз обаче да направя някъде към 2,5. След което разбърквате първо самата суха смес. На 2, 3, аз ще сипа 4 лъжички. Има варианта да разтворите самата течност, самата маска на водна основа. Другия вариант е да я сложите в микровълновата за 2 минутки. Аз, тъй като малко ме мързи, мисля да я сложа в микровълновата. За жалост се наложи да смена чашката, защото прекалих с времето в микровълновата. Така че да не се очудвате, ако видите нещо, което е различно като чашка. Излиза доста пара. Не знам, надявам се да не се опаря, което май точно това ще стане, но трябва да действате бързо, защото иначе доста бързичко самата тя изсъхва и става на... Господи, насълзиха ми се очите. И става доста бързо на... като желе, все пак. Не забравяйте, че сме ползвали желатин. Много внимавайте с бебешката коса и... Защо има косъмчета? Добре. С бебешката си коса и като цяло с мустачките, с тези неща, защото действа като кола маска. И може доста сериозно да си го отнесете. Доста болезнено. Ето вече даже усещам как почва да засъхва. Така че се надявам да успея на време да я направя. Защо винаги момичетата се справят по клипчета толкова по-лесно, отколкото изглежда реално? Изглежда супер елементарно. Много внимавайте с веждите. Много ще страдате после. И пак ви казвам, действайте доста бързичко. Изглежда малко, но всъщност определено стига за това, което сте тръгнали да правите. Отказвам се повече да се мажа. Няма определено време, в което трябва да седите. Всъщност идеята е, че като
маската е готова и може да я махнете, когато я пипнете и тя не остане по пръстите ви. Така че ще се включа, когато маската уж вече е готова. Честно да ви кажа, не мина повече и от, може би, 5 минути и това засъхна зловещо. Почти не мога да говоря за това. Сега ще почна да я махам. Да знаете, че боли. Така че ако не си падате по болка, не знам колко ще сте доволни от... Боже Господи, дано си заслужава. Знаете ли кое е най-лошото? Имам и полусната. Махни се! Почти ми тъкат сълзи, честно ви казвам. Това е пъти по-грубо от такова маска. Лицето ми определено изглежда по-чисто. Сега ще да си измия. И да си сложа някакъв крем евентуално. Ще се видим след малко! За жалост не бях на фокус на видеото, в което вече си бях измила лицето. Между другото, маската, остатъците, които са от нея, се махат и със сладка вода. Не е нужно да се парите, освен че вече сте се изпарили един път с маската. Не е нужно да се парите и с вода. Намазах се с крем. Ползвам Garnier Essentials за нормална към смесена кожа, който е хидратиращ, тъй като определено сетих на челото си така леко изсушаване от маската. Не мога да ви излъжа, боли, но определено кожата ми е много по-чиста, определено чувствам кожата си доста по-мека, така че давам палец нагоре лично аз за тази маска. Бих си я направила отново. Хубавото е това, че тя не е скъпа. Купувате си за 2 лева въглен от аптеката, купувате си от някой магазин на желатин. В повечето случаи пликчетата са по 50 стотинки, а горе-долу за една маска ви трябва на пликче, така че добре финансово, времево също не е много дълга. Правите за около 5 минути, слагате за около 5 минути и я махате за още толкова. Така че горе-долу цялата процедура минава за 20 минути с правене, мазане, болка, миене, мазане на крем и така нататък. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. Ако имате идеи за нови видеа, коментарите са вашето пространство за изява и ще се видим следващия път.